Здраве! Добро утро на всички! Пиете ли с кафето, защото този влог ще бъде качен сутринта? Не, може би не съм сигурна, не знам. Днес летим към Кипър. За тези, които ме познават, аз съм Сияна, или по-точно Диакале. В повече социални мрежи се пише Диакале, защото умейвам Макалена лига. И моята приятелка Никол. Се радвам, че ме извика на това пътешествие, защото никога не съм ходила в Кипър. Цялото нещо има една ловка. Ще пътувам сама там. Тази сграда е копи-пейст на сградата от София. Може би се мислите на минута. Ти вече беше тук. Не те видях. Хай! Това е нашата стая. Welcome! Взема храна. Имат вода пълдаран. Не мога да избера от някакъв... О, вземам. Baby, you're mine. Got the goodies! The mode here was like the game was finishing. Excuse me? What are the types of this? What? The types, like the flavors. The flavors. Yeah. Spicy cheese dip. This is yogurt with cucumber and garlic. Yeah. We have the same thing. It's the famous tzatziki, you know. Yeah, tzatziki, yeah. And this one? This one is tahini. This is with sesame. Ooh, With that sesame sounds oil. nice. 3 of them are homemade. We make it down. Great, okay. Така, сега ще пробваме всички си разядки. Така, ще почнем първо с спайси. A little bit. Как беше спайси на българско бе? Да, изобщо не е лято. Даже много добре, даже супер много харесва. Ще пробвам това другото. Ама то изчезна нататък. Няма проблем. Джадзики реално имаме и това в България. Даже в Героленда го има. Да не си оставяме гипса. Млечна салата. Vabbè, che non ci sta nessuna cantina perché anche più. Sì, ci sta. Да, последното е с стахан на български. Да. Но на мен ми харесва най-много, не знам за тебе. Аз сега пробвам джаджикито. Принцип аз много обичам. Ами той е като млечна салата горе-долу. Perché debbe indire una naturale che comunque è convenzionale. Топ! Джаджикито ми е любимото на мен. Много ми харесва.
Добро утро на всички! Хай! Днес е втората част от обучението, от модулите, които ще правим. И днес, Ники и Ани, разкажи малко повече какво ще правим днес. Днес аз ще водя един workshop и ще ги тормозя. И ще правят бизнес модел 1 час. И после ще играят една игра, свързана с sustainability. И така ще ги измъча много. А пред това какво ще правим? Преди това сега ще ходим по някакви малки бизнеси, които са свързани с DIY. Някакви занаятчии. Ама първо да се срещнем. Чакай, че ги изпуснахме. Те тръгнаха без нас. Между другото, интересното е, вчера също ги накарахме да чакат след ресторанта и те просто тръгнаха и не остаяха. Просто чужденците мислят по малко по-различен начин. И българите щяхме да се изчакаме. Те не чакаха просто 50 метра напред. За тези 50 метра тук всичко може да се случи, да ти кажа. Ти разказа ли им за расите, които са тук? Между другото не съм, за да не прозвуча малко расист, но има доста емигранти явно в Никозия, или поне различните квартали, защото има малко по-безопасни квартали, както ни бяха казали тук тези, които живеят. Hello, Kitties! Hi, guys! Ще пробвам за първи път... Как са на български oysters? Bulgarian. How do I eat though? Oysters, guys, се държат ето по този начин. Много лице, много красиво. На здраве, на здраве! Ами, не ме влезе в устата. И на мене. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Чакай да го дъвка. Окей. Буквално е като медал. По-легава от медал. Малко е легова вода. There is a lemon. Oh shit! I thought this was like decorative. No, it... Yes, exactly. Should not... Exactly. We'll order some more. Yeah. Finito. I'm done with this. Hi, sweetie. Здравейте, мили мои, дойдохме на едно много сладко боба местенце и си взех Dirty Signature. Това какво беше? Мача мохито. Да. Дали има какво вътре? Мисля, че не. Ето го мача мохитото. Ето го и нейното. Изглежда много добре. Казаха да го разбъркаме. Хубаво. Ти майка си го разбъркаме. Добре. Втори опит. Един човек не се смее даже тук не се подигра. Давай, направо е така. Моето много ми харесва. Хора, много хубаво. Значи, той е с non-dairy milk. Също така с някакъв крем. Две различни топки. Два типа топки. Здравейте, мили мои! Днес ни е последния ден тук в Никозия и решихме да
преминем границата и да отидем в турската част, защото столицата Никозия е разделена на две части, турска и гръцка. Аз реално нямаме никаква посока, защото не знаем дали тук не работи интернета, нямаме никаква идея. И Ваком съм пратила съобщение. Шаут-аут от Ваком. Не знаем на къде е центъра, нито нищо. Малко ще разхождам наляво надясно. Нищо ще отидем нататък. Все ще отидем. Все ще намерим. Тук има страшно много букуци. Някой иска ли Calvin Klein джинс чанта? Аз черпя. Отивам се взема Dior Sauvage. Някакво малко момиченце тук. Сега голямата бира. Сега голямата бира. Приличаш на малка германка. Добро утро, Сладури. Днес пътуваме към Ларнака, така че отиваме да закусваме след малко. Хванем автобус, който е такъв междуградски. В 9, около 9. Надявам се да хванем. Това е outfit за днес. Спорти, I know. Ще се видим след малко. Следващата спирка Ларнака. Отиваме да се хванем автобуса, защото малко се посяваме. Hello there. Правим около 6 минути. Успяхме да се хванем автобуса. 300 зора в последния момент. Буквално тръгна след 2 минути. Да. Ей ги тук джантите, не? Взели сме 2 места. Достатъчно празно места отзад някакво да последни. Слязохме от автобуса и стъпихме на пясъка. Да, гайс, това е първото ми море, между другото. За тази година. Не съм била за сега. И то в Кипър, омага. Wait, гайс, вижте. What? Insane бургер. Това е странен пясък. Малко е като кал. Малко ми е погледна Албена по странен начин. Да, може би, защото плажа е супер широк. Ей! О, колко е сладко! Ох, гледай! Оле, са много кют. Даже адаптер са ни оставили хората. О, какви са сладки! Гайс, събрахме се, пристанахме вече в Ларнака. Дали би трябвало да знаете at this point. И отиваме да се разхвърим малко по центъра, край морето. Не знам, нямаме точен план. Така че ви взимам с мен, за да разгледаме заедно. Хайде, let's go! Хора, имахме най-страхотното изживяване в момента в този бар. Но не съм много сигурна. Ще го сложа тук някъде. Буквално седахме на бара, настаниха на бара. И какъв е шанса? Започваме да си говорим с бармана. И какъв е шанса? Той от Лебанон, човека, между другото. Той от Лебанон. Гаджето му е българка. Да, гаджето му е българка. Някакво какъв е шанса. И той беше като, изненада, гаджето ми е сервитьорка тук. Да, и ние се запознахме с нея. Да, запознахме се с нея, беше много сладка. Началото си поръча един коктейл, обаче не й хареса. И да, тогава, беше ужасен. Още дори не си бяхме говорили много с него и той веднага го смени на друг коктейл. Да, беше супер. Беше супер сладко. След това пихме един друг, който също ще го сложа някъде, тук като снимка. Как се казваше? Но аз не знам. Не знам, мисля, че беше с името на заведението. Беше реално. сигничър, такъв розов, много да, много хубав, много сладък. Беше уникален. Те писаше опит. Много гощено, наистина ви препоръчвам да отидете там, ако ходите, обаче седете на бара. На бара е просто уникално, беше много готино и коктейлите са много хубави. Каза ни, че в Лебанон можеш в един и същ ден да отидеш на ски на плаж. Да, това е... Много ми се доходи там и за да ще накарам ски. Да. Ама примерно да караш ски и да виждаш морето долу. Сега отиваме да спим
И утре ставаме рано, защото ще ходим да тренираме, моля ви се. Така че ще се видим утре, гайс. Лека! Ето я, вижте Никол. Вижте, тя е абсолютно машина. Гайс, това е супер голяма жега. Реално план не беше да се разхождаме докато стане 6-7, за да се отидем на летището. Обаче е супер голяма жега, буквално влизаме от заведение на заведение. И сега седнахме да се вземем сладолет и не бяхме хапали сладолет от както сме дошли тук. Моден отбор с пистачево и млечен шоколад. Моят е с... що беше? С ягода и с манго. Не, много светен. Моят е боринг на цветове, ама е вкусен. Здравейте, отново апдейт. Пристигнахме на летището, начекуляне целите с багажите и отиваме направо към проверките и ще се видим след това. Това е Алгейт. Алгейт, точно. Да. Ей, там сме. Минахме през проверка, всичко е, но все още нямаме гейт. Чакате 98 минути. Какво ще правим 98 минути? Шопинг, let's go! Да се избира напитка, това е най-трудното нещо за избиране. Не искам да е газирана, защото ме заболи коремчето. Много вино. Да се напием при полета хърбалци. Това изглежда найс. Това изглежда добре. Кое е по-worth it? Overpriced диня или overpriced почта? Много почта. Вижда по-добре. Да взимам динята. Но по-задна. По-задна е много ясно, че по-задна. Да, изглежда се едно нясенки. $2,000 years later. Това има вкус на студен чай. Да, безвкусен студен чай. Да. Aesthetic Airport, girly. Да, бе, нали? Много са яки. Дават водички. Да, бе, направо. Благодаря. Всички май са по 2 седелки. О, много готино. Ще седим заедно една от друга. България не е разслева. Не е и българска песен. За морето и за всички нас. Хора, вижте колко много място има тук. И краката ми, колко много място имат. И какъв е този огромен прозорец. Чувствам се много буджи в момента. Вече ще лета само с Bulgarian Air. Това ушите и нахраниха ни. Дадоха ни шоколадчета и чай. Аме на живо от самолета на Bulgarian Air и ще тестваме Bulgarian Air шоколадчета. За мен е за първи път. Ще пробвам този шоколад, а не. Буквално на вкусва. Отделно на захар, но тия старите шоколади, които бяха. Ще получа диабет с това нещо. Стигнахме в София, така че ви казваме чао на всички. Благодаря, че гледахте този влог и до скорошно пътуване. Бай!